Здравейте от Монтана, където ни очаква още един интригуващ блъсък от втора лига между два отбора, които със сигурност с напредване на сезона и с това, ако запазят представянето си, ще имат все по-високи и по-високи цели, а именно Монтана и Спартак Варна. Сега, за да си поговорим с един от главните действащи лица, надяваме се в днешната среща, Божидар Васев от състава на гостите. Божидар, на първо място благодаря ти, че се съгласи за това интервю. Завръщаш се в групата след доста дълго отсъствие, тежка контузия. На първо време, как си и как се чувстваш? Така, да, бяха доста дълги 6 месеца. Изключително развълнуван съм, защото отново имам възможността да игра. Макар и да не съм напълно готов, физическото състояние естествено не ми е цветущо, но в крайна сметка съм изключително щастлив, развълнуван и нямам търпение да започна матча. Без да искам да те връщам към негативното бъдеще, но все пак, кое беше основното нещо, което ти помогна в целия период на възстановяване? Може би на първо време обичта ми към футбола. Изключително много обичам на първо място футбола. На второ място подкрепата на семейство и приятели. И така вярата, че отново ще мога да играя. Настроението в съблекаванията какво е? Подборът се представя на добро ниво. Все пак, вероятно, и целите ви остават все по-високи и по-високи, но към момента какво е това, което очаква Спартак Варна? Настроението е добро. При повдигнато преди матча, надявам се днес да победим. Естествено, сериозен опонент в лицето на Монтана. Сега за никой не е тайна, че изпитваме известни колебания при гостуванията. Надявам се днес да покажем, че сме фаворит в днешната среща и да победим. Лично за себе си какви цели поставяш? На първо място съм здрав. Това е най-важното. Особено последните 6 месеца го оцених в пълния смисъл на думата и се надявам по-набързо да влеза в добро кондиционно състояние и да помагам на отбора. Доколко смяташ, че отбора е готов да постигне целите си, които вярвам, че са завръщане в елита? Честно, ако трябва съм честен, аз нямам абсолютно никакви колебания, че отбора ще се завърне в FBET лига. Знаете, миналата година по какъв драматичен начин изпаднахме. Надявам се да показваме все по-добри игри и съм сигурен, че отбора ще бъде там, където му е мястото година. И за финал, доколко Васил Христов е част от това, което виждаш, че Спартак Варна може да направи? И всъщност колко важен е той за успеха? Васил Петров. Васил Петров, да, ще остане завинаги в историята на Спартак, независимо каква позиция заема, така че само респект и уважение към този човек. Благодаря ти.